Здравейте, ето го и клипът за мъртвата тяга по метода на 5-3-1. Това тук е трета седмица, трети цикъл, трета седмица на 5-3-1 метода. Това тук са 60 кг с тези загрявам. Всъщност този клип трябваше да го кача един час след предният клип, в който обяснявам за метода на 5-3-1, обаче тогава съвсем изключих, че имам университет един час след това. И отидох на университет, след това пък много глупости ми се събраха на главата и като цяло нямаше време кога да го направя, да го монтирам този клип. Затова чак сега го качвам. Тая тренировка всъщност е от преди около седмица и половина, две. Мисля, че около преди седмица и половина по-скоро. Така, това тук с 100 кг, отново вработваща серия, т.е. загряваща. Подготвяме нали тялото за по-тежки килограми. Нещо специално тук. Така, това тук вече е първа работна серия. Както вече би трябвало да знаете, щом съм на седмица трета, трябва да правя първа серия 5 повторения, втора серия 3 повторения и последна серия 1 повторение плюс, т.е. колкото мога. Или почти до отказ. Ето тук правя 5 повторения. Сравнително лесни. Като цяло до 140 кг гледам да дигам без колан, без фитили. По принцип и на 150 кг, на 155 също вдигам без колан и без фитили, но в тази зала не мога, тъй като се стремя да пускам лоста малко по-бавно, малко по-негативно. В смисъл тук не се личи толкова, обаче всъщност се опитвам да пускам лоста по-бавно към земята. И това супер много ми омаря кръста и когато съм без колан ми е доста кофти. Тук една идея по-бавно пускам лоста надолу, тъй като собствениците на залата мрънкат за мъртвата тяга, което е много кофти. Защото когато съм в Ямбо, примерно тук правя 140 за тройка, то всъщност 140 за тройка не е добър пример, защото то аз тук така едно, че трябва да направя тройка. В смисъл не трябва да правя повече. Обаче на следващата серия имам 155 за 1 плюс и там правя 155 по 5. Ето това тук е серията, която трябва да направя 155 по там колкото мога и тук успявам да направя 155 за 5 повторения. А ако тренирах в Ямбол, там има гума, послана е с гума и въобще не се стремя да я пускам негативно. Там на 155 сигурно ще направя 8 или 9 повторения, да, даже може би малко повече. Може би 10 повторения ще направя на 155. Но тук няма как. Прекалено се умарям на вработващите серии на загравката, за да се стремя да пускам лоста по-бавно, тъй като се чува доста дрънчение. Тук си вдигам фуриокото на макс. И бой! Цяло движението е добро. И тук сега в момента не се личи, че се стремя да пускам лоста по-бавно, но всъщност го пускам горе-долу, до коляното е малко по-негативно по принцип и там не го пускам негативно. Смисъл направо като дигна лоста и веднага си го пускам. По принцип така правя тягата. И според мен така се прави. Смисъл погледнете примерно клип на Лейн Нортън или пък на Деван Паломбо. Или на който искате вижте клип да видите как се прави правилно тяга, защото мен ми писна вече да обяснявам как се прави правилно тяга. На хората, които мислят, че тягата се прави, не се пуска до земята. Тягата е упражнение, от което лостът тръгва от земята, вдига се нагоре и стига пак до земята. Това е мъртва тяга. Така че, ако правите мъртва тяга, лостът тръгва от земята и се връща до земята. Така, това тук се мисля, че е 160 кг. И направих едно повторение плюс. Не, всъщност тук правя едно повторение. То не трябва да правя плюс тук. Тук трябва да направя едно повторение. Това е нали бонус серията, за която говоря в предния клип. И по принцип мислях да направя още една бонус серия, но тъй като момчето преди ме чакаше, реших да не направя още една серия, пък и бях сравнително уморен. И това е за сега от мен. До скоро.